Пусна ли? Айде. Айде ви сега бат Райко пак ще работи. Бат какъв е? И той не знае на какво ги плаща, то не иска да ти, то ти въй. То голям парче. Това горе, аз стигам. Много да удари жълт. Чала, бе. Излете, опите ви то ли сте? Та мека пръчка и то тъга корец. Как да го напариш, бе, човек? Не, трябва фанк. Дясно, бачи, какво се знае работа. Не ли ме бъде така? Grande bola. Dobar dan. Zastari sad pričati. Što se ovo umrio, to je bambar vidi. Не, дай пригни рязко вой малко не купи поднапреднил малко аванс и може да се. Само тъй, той ще го докарам из два зала. Нищо ти е много голям. Да, е пустат. Пак тя съм решил пустата, ама е пустата. Така пласта. Колко може да работи с тема внимателно. Няма го. Това сам ще кажа. Айде. Това нещо гъба в това време. Не както е. Да. Това нещо ма струсва на опачката. Този пак е. Браво, бе. Щупена опашка. Нищо сега. Дърмъчи. Пустат. Пустат. Стига, Ще бе. видиш. Така спастър. Това се е. Операторката сега ще покаже. Само дали са... той се откачи. Така спастъра. Бах, това. Атуши много. Добре. Молешко то... Това моли, виж коя опашка има, се едно ма строшена опашка. Да, сега че е щупена, верно. Бати голямата китара. Що, половината картуна. Половината глава. Вали, пусни да каспа. А как го бе зашил в устата горе, бърната, бе? Ай, бат шампиона сама. Снимай кадро. Ето вижте примамката. Тулуп на Кастмастър. Внимай, че това подвърти. Ами стига, те направихме си кефа. Изработихме един чук парцал пак. Бахте опашката, къде има ни дъгъла. Да, бе, това виж му... Имаме ли да пръснем? Добре. А? Той виж тук горе... Дай, че ми умърлява кефа ми направи. То целен вали то. Да, бе. То целен вали. То удрен и тука, и тука. Той виж какъв е кръв целяк. Бах ти.
Най-кривата риба ли шпа на света, бе? О, някакъв. Ще я пускаш ли? За кого ме е това? Само ще го мерим. Да, мазнотия. Те са мазли, бе, май. Що, верно баят тежи, бе, де? Май, Петър, я присторни слинга. Той, че не е расъл и на дължина, ами само на... На глава. Да, на глава късак. Ах, си бокук. Правим адар паран. Как мириш това, ма? Мирише ми! Сега да взема... Ето тук малко по-насам. Нещо не бива. Да. Най-грозната риба ли закачих на света? Кое бе? Ще го намерим. Кой кеп бе? Не ли го фърля го мийте, тото стол го да предар перан. Ела се насам да снимаш. Чакай се. Седи, бе. Потрай малко. Зеро. Значи 15 кила, 14,5. Махни пръста. Защото е кило е малко слинга. Ево, значи 15, 14,5 излезе. А къде го пърли това, ма? Сега ще го видим, баце.